в Разград, а междувременно на живо в студиото посрещам Явор Колев, бивш директор на киберпрестъпност. Здравейте, господин Колев, радвам се да ви видя. Добре дошли при нас. Здравейте, аз се радвам. Макар и поне толкова добър повод, само ще помоля колегата да оправи столчето, за да може да го... да е по-високо. За съжаление ще си говорим отново за киберпрестъпления, за киберизмами. Този път е наместно и вашето име, което беше така доста озадачително за нас. Накратко информацията. В последните дни вашето име на практика се посочва в един имейл с прикачен документ, в който се твърди, че получателят подлежи на голяма глоба. Голям размер глоба. За какво става въпрос? В детайлите да влезем с вас. Това е писмото. Както виждате, то съдържа всички реквизити, които да остават в получателя впечатлението, че това е един официален документ. Има, както виждате, логото на Националната полиция, герба на България, на Интерпол, на Европейския съюз знамето, на Европол. Използва се и моето име. Това са реквизити, които и на, гледам, районния прокурор Зартова на София. Това са реквизити, които целят да остават впечатление в потребителя, че това е истинско писмо и да го накарат да осъществи контакт с измамниците и да преведе тези суми. Става въпрос за над 10 000 лева. За над 10 000 лева. Потребителя, когато тръгне да проверява тези лога или името, моето име в интернет, ще види, че аз съм бивш шеф. Шеф на... но създава се впечатление, че това е един истински документ и целта му е, разбира се, да се получат неправомерно от организирани престъпни групи парични средства. Трябва да предупредя, че потребителите трябва да бъдат много внимателни. По принцип, едно такова писмо не носи след себе си никакви последици, защото правоохранителната система не използва за такъв тип деяние административни наказания. Това е криминализирано в нашия наказателен кодекс и е престъпление по смисъла на кодекса. Наказва се с лишаване от свобода и когато един потребител на интернет има такива незаконни дейности, попада под ударите на наказателния кодекс. Образува се разследване и съответно... Колко бързо обаче и колко лесно всъщност може да се открие един извършител на подобно престъпление? Всъщност това е основният въпрос. Това са организирани... Кого имате предвид? Този, който извършва такива... който изпраща писмата. Значи да ги разделим нещата. Ако вие сте извършили престъпления, сексуални престъпления срещу деца, правоохранителните органи извършват оперативна дейност и съответно тук е интересно, че... те са запознати с механизма на работа на правоохранителните органи. Това са организирани престъпни групи, обикновено от африкански държави, като Нигерия, Гана и така нататък. Това са организирани престъпни групи, до които трудно може правоохранителна система на България да достигне или дори на Европейския съюз. Така че трябва да бъдем внимателни и да не осъществяваме контакт с такива престъпни групи и да не плащаме никакъв откуп. По принцип трябва да бъдем много внимателни в интернет пространството, защото виждате и според докладите на Европол за тежката организирана киберпрестъпност в пъти всяка година се увеличават престъпленията в киберпространството. Те сякаш зачестяват. Аз наблюдавам и през нашата журналистическа работа на екипа ни и на виждате други колеги. Виждате се, използва и изкуственият интелект вече навлиза в това да прави измамите по-достоверни. Увеличават се престъпленията, както тези, които касаят романтични измами, такъв тип измами, сексуалните престъпления срещу деца, срещу бизнеса, атаките, внедряване в междуфирмена кореспонденция. Това са много така чести престъпления. Причините са ясни. Изместването на целия ни живот в интернет пространството, пандемията способства за това, така че и бизнеса, и обикновения потребител да използва все повече и повече мрежата, за да извършва определени дейности. Има ли как да има някакви отличителни белези, които да ни стопират да отваряме... Ние
имейла ще го отворим, но поне да не отваряме прикачения файл. Това са принципи, които ние трябва да спазваме. Какво принципите да на киберхигиената. Да. Когато мейла, трябва да видим от какъв източник е мейла, обикновено виждате, че се разпращат постоянно спам от авторитетни организации, каквито са НАП, съдия, изпълнител, МВР. Се изпращат такива писма, които в прикачените файлове съдържат зловреден код, който може да зарази компютъра ни и да станем жертва на някакъв тип кибератака, последствие фишинг, да, който да открадне наши лични данни. Така че отварянето на писма, които са с неясен происход или горе в хедъра, в изпращача виждаме, че мейл е нехарактерен, трябва да бъдем внимателни в това отношение и да не отваряме такива прикачени файлове или да последваме линкове, които отново. Разбира се, киберпрестъпниците използват различни методи за комуникация. Използват нашите методи на комуникация, като комуникаторите в социалните мрежи, друг тип комуникатори, които ползваме ежедневно, за да разпращат такива развиват съобщения. Развиват ли се, между другото, и техните методи на работа? Разбира ако се. Трябва да сравняваме преди години, когато, ако щете да се върнем назад-назад във времето, когато сте оглавявали киберпрестъпност и сте били шеф на това звено, и сега, това, което наблюдавате като развитие през годините, развиват ли се и самите хакери? Разбира се, че всяка една нова технология, всяко едно ново приложение се използва, за съжаление, и с престъпна цел. То е създадено за улеснение на бизнеса, за улеснение на потребителите. Но, за съжаление, се използва и от организираната престъпност и, разбира се, успяват по този начин престъпниците да осъществяват престъпната си дейност. Виждате, и пак ще повторя, изкуственият интелект, който е изключително важен и полезен за развитието и на технологиите, и на обществения живот, и на образованието. Въобще във всички области ще бъде полезен. Се използва вече и от организираната престъпност, така че да прави достоверни измами. Виждате колко ваши колеги, дори медици, професори, се използват за това да... Възпроизвежда се същия глас. Абсолютно същия глас, същата визия. Да. Замислих се за това дали преди се крадява толкова лесно самоличност. Наскоро разказахме един случай от Велико Търново на една дама, която е натиснала някакъв линк в една от социалните мрежи и след като го натиска този линк и се изписва на монитора на екрана на телефона, прощавайте, сесията ви изтече и до там. И се започват едни съобщения към нейни близки приятели, че трябват бързо едни пари, понеже да, това е много стара схема за измама. Офис да си, когато се крадат сметките, профили в социалните мрежи, да, имаш достъп до всички контакти в съответния профил и разпращаш съобщения. Имахме, по мое време, когато съм бил началник, много често известни личности са се оплаквали при нас, че са изпращани от техните профили съобщения, че са в чужбина, че са претърпяли някаква злополука и се искат пари. И съответно техни приятели, които им помагат с по 2, по 3 хиляди евро, за да могат да си платят разноските, да, всъщност отиват парите при организираната престъпност. Така че тези схеми са стари, схемите на измамите са стари, но се използват новите технологии, така че да ги правят, да, да ги правят по-достоверни. Знаете, измамите с лотарийните измами, които бяха популярни още през аналоговата ера, през 80-те, 90-те години, когато се изпращаха писмата. Вие спечелихте писмата. Да, вие спечелихте. Пари. Бяха писма, които се изпращаха на твърд носител, на хартиен носител и ги получавахте в пощенската си кутия. Последствие вече, когато се развиха технологиите, електронните пощи, вече почна спам, който се разпращаше до милиони потребители и много по-лесно беше, аз съм го казал, едно време, за да измамиш един човек, трябваше очи в очи, дълго време измамниците да го ухажват, така да се каже, за да могат да му вземат парите. Сега е достатъчно с натискане на един клавиш да разпратиш до милиони потребители някакво измамно съобщение и поне 10% да се хванат в мрежите на тази измама.
податливи ли са повече хората или такова е усещането просто от самите истории, които и ние медиите разказваме, на измамените? Защото, вероятно, има пък друга голяма част от обществото ни, която се сблъсква в такива ситуации, в опит да бъдат измамени, обаче са се въздържали. Тук разбирате, че се използва така наречени... Наскоро разказахме и за търсене на любов онлайн, изпращане на пари. Това са романтичните измами. Да. Значи, тук социалния инженерик търси предразположението на хората към бързо забогатяване, към така преодоляване на самотата. Виждате, че дами на по 50-60 години, които са самотни, вдовици или разведени, търсят американски генерали и много лесно попадат в мрежите им, стига се до там да продават имущество, да взимат заеми. Левове, и така. Да. С много имахме една служителка на районен съд, която няма кой знае колко и то в провинцията, колко възможности, беше продала апартаментите си, беше взела заеми от банки, беше взела заеми от приятели, беше стигнала до почти до самоубийство. Те разчитат на нашите така нагласи, на психологически предразположения, да. Така че да искаме да спечелим пари, да не бъдем самотни, да бъдем обичани. И много лесно успяват по този начин на хората, които са по-доверчиви. Тоест играе с тези слабости, чисто психологически слабости. Да. Връщам се на финала на нашия разговор към неговото начало за тази конкретна измама с вашето име, тези фишинг мейли, отделно кражбата на самоличност през линкове в социалните мрежи. Има ли система, има ли антивирусна програма, има ли механизъм през IT терминологията и IT света, който познаваме, който да е бариера за подобни посегателства? Или не? Правилата, има, разбира се, правилата за киберхигиена са ясни, те не са кой знае колко сложни. Трябва да използваме операционни системи, които се обновяват. Дали това е на телефона или на стационарния компютър, трябва да имаме антивирусни програми, които да се обновяват ежедневно, тъй като производството на организираната престъпност произвежда по 7-8 хиляди зловредни кода дневно. Трябва да използваме сложни пароли за всеки един от профилите, които имаме, електронна поща, социални мрежи, различни пароли. Често да ги сменяме. Елементарни правила, които ако спазваме, е сигурно, че 99% няма да станем жертви на киберпрестъпления. Благодаря ви, господин Колев. И да бъдем Колев. Внимателни, да не бъдем доверчиви. Това е най-важното. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Вярвам, че разговорът е бил полезен и за нашите зрители, не само интересен. Ще ви очакваме отново. Няма да има край, според мен, на за съжаление тези измами. За съжаление, така. И сякаш наистина моето усещане е, че защитяват от гледна точка на случаите, които отразяваме, дано да греша и това да е просто, защото хората вече са се научили да дават сигнал и да бият алармата, както се казва, за да предпазят другите. Пожелавам на зрителите през новата година да не стават жертви на киберпрестъпления. Дай Боже. Здрава година да имате и вие. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители. Очаквам Иван Хиновски тук в студиото.